Често Крис ви говори за превенция, за това, че има за всичко интервали, че трябва да се обслужват някои неща. Защо? Чудили ли сте се защо? Защото Крис предпочита да ви каже, това е интервала за конкретното обслужване и да спънеме заедно проблемите преди да са стигнали до вас. Напоследък виждам супер много коли, които се записват в графика сега зимата за обслужване на панорамни тавани, на шибидаси и така нататък. Защо? Защото когато Крис е говорил преди летния сезон, трябва да се обслужат вашите панорами, трябва да се обслужат вашите тавани, трябва да се смажат, да се почистят дренажи и така нататък. Ние сме си пускали така това, което казва Крис, от едното ухо да излезе от другото и не сме обръщали внимание, казвали сме си, сега пък какво пък толкова ще обслужваме на тази панорама, на този дах, какво пък може да стане. Истината е, че когато не обърнем внимание на време, това, което се случва, е, че посред зима влизаме за обслужване на панорама и тогава щетите са много по-големи, тогава проблемите са по-големи и тогава вместо да платиме за една профилактика, плащаме за оправяне на вече щетите, които са възникнали вследствие на това, че не сме обърнали внимание на време. Тук в момента петъшки останаха две коли, които съответно са с проблеми в панорамните тавани и искам да ви обърна внимание, за да не стигате до този казус. Нека видиме какво се е случило и какво се случва и защо трябва да обръщаме внимание на панорамните тавани. На един автомобил в момента сменяме дренаж. Ето така изглежда един дренаж. Имаме 4 дренажа на нашия шибидах или панорамен таван. Без значение, винаги има 4 дренажа, които помагат за изтичане на водата от нашия дах или панорамен таван. Това, което се случва обаче е, че в долната част на нашия дренаж имаме оточник, който се грижи за това, например, от тук, когато има вятър, да не влиза, съответно, да не ни свири панорамата, да не влизат обратно бокуци нагоре, да не задръстват тавата на нашата панорама и така нататък. С времето този оточник се задръства и ето може да видим вътре колко кал има буквално. Другата му част е свита и ето виждаме калта отвътре. Другата му част е свита и не позволява на нашия панорама дах или пък шиби дах да се оттича. Съответно, ние забелязваме това нещо по колонките. По колонките отстрани виждаме различни оцветявания, виждаме мокро постелката и разбираме, че има някакъв проблем с нашия дах и казваме, трябва да предприемем някакви действия. Какво се случва обаче сега по студените дни? Тук буквално се образува лед. Буквално се образува лед и цепи нашите дренажи. И вместо да имало едно елементарно прочистване на този дренаж и профилактика, се стига до разглобяване на половината кола за смяна на един елементарен дренаж и за смяна на един отточник, което някакси ми се струва безумно. В какво се състои обслужването на панорамата? Знаеме всеки един стъклен покрив, без значение дали е във вариант панорама, дали е във вариант шибидах. Има плъзгачи, релси, по които се движи, за да се отвори. Тези релси и техните водачи разчитат на различни видове смазка. Тази смазка се почиства, защото тя във времето убира всичките замърсявания от околната среда.
почиства се и се заменя с нова. Дренажите също се почистват един по един, проверяват се оточниците, оточниците дали не са извадени от дренажите, обработват се всички точки, в които нашата панорама ляга към купето, за да няма скърцащи звуци, и всички сме ставали свидетели на това, караме си автомобила и панорамата ни скърца отгоре. Обработват се всички тези малки точки, сменя се, има специална паста, която е само за тези точки, сменя се тази паста, за да няма скръц, доде си караме. И чекваме, слагаме отметката, че всичко е готово и предстоящия сезон няма да влизаме за това, тече ми от сеника вода, тече ми от плафона вода, образуват ми се висулки сутрин в колата, когато отварям и така нататък, защото ми тече панорама даха. И тук някой ще каже: Кристи, прекаляваш, това са истински истории, аз просто ги споделям с вас. И помнете, че винаги превенцията спъва пътя на проблемите. Ако този лайф е бил полезен за теб, сподели го, нека стигне до повече собственици на ВАК автомобили и нека по-малко от нас имаме проблеми. Повече от нас да правим превенция.